Какво има, Дънкан? Полицията, ваше благородие, имат проблеми. Какъв проблем? Продължават да се губят в лабиринта. И... Мога ли да изпратя един от градинарите да им помогне? Оливър, скъпи, защо не ни разкажеш за снощи? С нощи? Добре ли си прекара? Ми беше разбивация. Благодаря. О, чудно. Мисля, че беше гърмеш, нали, скъпи? О, да, мазаляк. Да, къща изглеждаше добре, нали? Бруталик. Тя торта беше... О, хареса ли ти? Мгм. Така и не си опитах. Винаги става така, нали? Шеташ толкова много и накрая спускаш парчета. Сега пък какво? Позволявате ли да дърпна завесите? Моргаджиите са тук и трябва да минат пред прозореца. Хубаво, ай, дръпни ги. По принцип ни харесвам шоколадова торта. Да, може да е прекалено сладко, нали? Ма вчерашната беше много лека. Да, Лин винаги е била експерт с тортите. Студени ръце, скъпи, да. Студени ръце трябва да имаш. И аз така съм чувал. За да не се разтопи маслото. Обаче аз мисля, че повече важи за пастичките. Дънкан, просто ги дръпни, бе, мамка му. Опитвам се, господари, опитвам се. Много съжалявам. Много съжалявам. Всички сте ни фенове, за да чуете трака. Плащайте в зелено, бе, обикалям си в Дубай, бай, Абу Даби. Казвам ти чао, тебе нямате примамни. От всякъде съм яка, ма не се хвалят. Започнали да движат, всеки ме сваля. Стъпвам елегантно, без излишни чупки. Поздрав за всички, чао, га пеперутки. Андрея е с него, бебе, е става с него. Двете ще те разгубиме точно като лего. Кръви молни. Оф, боли си ходя. Не сме си дали манджата. Ма мачата е студена. Искате да седя да се прави, че нищо не е станало? Какво друго може да се направи, скъпи? Нещо, Дейба, нещо! Мангал! Млъкни малко! Седни долу и яш шибания пай! Просто яш и замълчи! Яш шибания пай! Не си единственият човек с чувства. Никой не те иска шибаните столичански чувства. Аз мисля, че е вкусен. А ти какво дириш още тука? Никой ли не го намери за странно? Верно, никой. Ти ни дей много зна, Фарли. Моля? Моля ви, спрете. Какво викаш? Не знам какво има в това. Викам, че и на мен би ми било гузно, Гузно. ако бях той, дето шмъркаше в кинефа вечерта, когато някой умря. Майка ти дай ба. Ми не отричаш. Той верно ли? Претърсете му общака. Не. Марш! Оф, хубаво. Какво правим? Ами аз... Не смей да я поглеждаш! Вън! Няма да те изпортя на куките. Само това ще получиш. Нищо повече. Никога повече.